И Бог чува нашата молитва и Бог прави съвършено изцеление. Съвършено изцеление, не знам за един или два дена, но Господ направи съвършено изцеление. В момента, когато ние отидохме, след това да му правим отново преглед на доктора, да видим какво става, докторът казва, той никога не е бил болен от рак в костите. Викам, наистина, всичко е било за Божията слава. Ние прославихме Исус. Но искам да ви кажа какво става последствие. Ние започнахме тук да се събираме 5 човека в моя дом, 10 човека, започваме 15 и последствие стават около 70-80 човека вярващи хора. Продължаваме да служим на Господа и се случва второ чудо. Аз не го говоря, после ще дадем думата на това, което виждаме, това, което става. Това е Божие дело. И така, първо, Бог, ние искаме от Бога молитвен дом. Почваме да се молим. След това, ние казваме, Господи, Ти си направил зеление, сега искаме молитвен дом. Много братя виждаха, проповедници, пастори, които идваха, виждаха, че тук на това място ще има молитвен дом. Нали? Но ние знаехме, че ще го строим, но не знаехме как. Църквата се молеше. Продължаваме ние да се молим с моята жена и забележете, книгата Откровението на Йоанна, 22 глава, ние четеме, че горе в небето има дърво, което листата му са за изцеление. Нали така? Обаче аз се питах тази сутрин и аз искам да бъде това малко мислене за нас. Защо горе, като Господ казва, че няма да има смърт, няма да има жалеене, няма да има нищо, защо пък ще трябва това дърво горе в небето за листата му за изцеление? Нима там ще има болни хора? Забележете, това означава, че това дърво на живота символизира нещо. Забележете, много пъти в книгата Откровението на Йоанна ние виждаме символични неща. И много пъти човек, който приема нещата буквално, бива наранен. Забележете. И след това казва, това не се случи. Но когато ние наистина се молехме с моята жена и Господ една вечер идва и казва на жена ми, твоите молитви, каза, достигнаха до мен. И казва сега, вижда в това съновидение мен и жена ми и още няколко братя да взимаме от листата на това дърво. И чува глас жена ми, която казва, Бог казва, твоя син е здрав. Забележете какво прави Господ. Прави чудеса тук на този свят, за да повярваме. Това е истинският смисъл на тези неща. Но нали ние се събрахме да кажем и другите неща. Сега говори това, което е станало, което е факт, който Бог ни дава днеска да го виждаме. И последствие Бог докосва един много важен човек за село Виница. Забележете. Един много важен човек. Човек, който наистина Бог променя целият негов живот на 180 градуса. Или казано на нашия език 360. И този човек, чрез него Бог прави всички тези неща. Брат Шанил. Брат Шанил, забележете, Бог всичко това прави чрез него. Той е дарил 10 000 лева, за да стане този молитвен дом. Амин. Господ да го благославя. Той е виновника, който Господ докосна неговото сърце. Аз не говоря за жена му, защото тя ще хвали Исус. Тя ще говори. Тя да каже това, което тя е преминала и как дойдоха. И искам да ви кажа нещо много важно. Всички ние чухме, всички ние видяхме как чудесата и знамените се случваха и продължаваха да се случват. Но искам да ви кажа нещо много важно. Тези хора са преминали едно много голямо изпитание в този живот. Нали? Сега може би някой казва, сега е широко, но знаете ли? Библията казва, онези, които любя, аз изобличавам и наказвам. Затова бъди ревностен да се покае, слава да бъде на Господа. Първо идва наказанието. Нали тук Откровението 3 глава 19 стих. Това е апелът към последната църква, която е Лаодикия. Забележете, това е апелът към последната църква. И днес всички проповедници и пастори сме към този апел. Защото Господ казва, онези, които любя, ги изобличавам и наказвам. Защо идва наказанието? С цел да бъдем в църквата, слава да бъде на Господа. Ако дори
разруши, Господ да ни накаже, да паднеме в най-ниския рост. Като Давид казваше, дори в долината на мрачната сянка да ходя, ти пак си с мене. Той не се плашеше, знаеше кого вярваше. Така Господ даде едно голямо уверение в нашия брат и във всички нас, които сме тук, но в него докосна го, обърна го света към църквата и всичко това, което виждаме, става днес реалност. Слава да бъде на Исус. Забележете, реалност. Бъди ревностен да се покаеш. И веднага 20 стих казва така: и ето, аз стоя и чукам на вратата. И всеки, който ми отвори, ще вляза и ще вечерям с него. Господ иска да влезе в сърцето на човека. Господ иска днес да влезе в твоето и моето сърце. Господ, където е влязъл вече, той започва да те разполага за Божието дело. Забележете. Сега, аз искам да поканя сестра Таня, заповядай, защото това, което ти си го преживяла, само ти можеш да го обясниш. Заповядай. Слава на Бога, братя и сестри. Наистина, това чудо, което стана с нас, всеки го вижда. Мнозина знаят, но мнозина не знаят за нашата история, която Бог ни даде и която чрез това наказание ние повярвахме. Вярвахме, бяхме вярващи. Дъщеря ми и аз. Но съпругът ми не беше. Претърпя голяма катастрофа, братя и сестри, по пътя за Испания. Удари ги тир, беше сломен, беше смачкан. Нямаше част от неговото тяло, което да не беше изпотрошено и изпочупено. Гръбначен стълб, счупен таз, прободни рани, белия дроб, прободен черен дроб, сплитани на черва и така нататък. Но вие много добре знаете, че за Бог няма невъзможно. Хората го бяха изписали, но Бог имаше план. Голям план, братя и сестри. Аз нямах пари, но Бог беше с мен. Бог беше до мен, братя и сестри. Сама тръгнах да ида до съпруга си в Бреша, в Италия, за да мога да го гледам. 3 месеца се борихме, но Бог не ме остави. Бог беше в мен. Бог беше в сърцето му. Бяхме единонощно в пост и молитва с моя съпруг. Тогава той, когато имаше болки, казваше: моля ти се, почети ми, дай да се молим. Знам, че Бог няма да ми остави. И наистина, братя и сестри, след 3 месеца той проходи. След 3 месеца ние се върнахме в България. Но Бог се върна в неговото сърце, братя и сестри. Той стана ревностен. Той искаше непрекъснато, колкото се може повече да знае за Бога. Момента след 3 години, когато ни дадоха обезщетението, той каза така: първото нещо, което ще издигна във Виница, молитвен дом. Църква. Църква за нашият велик и прославен жив Бог. Амин, слава да бъде на Господа! Вярвайте в Бога, за Бог няма невъзможно. Моята вяра, макар и синапено зърно беше в моето сърце, никога в пътя не ме остави. Беше с мен, беше с моя съпруг и беше с моето семейство. И сега много се радвам, че дори внуците ми са в Божия дом. Амин. Слава на Бога! Ти се вълнува сестрата, тя обяснява. Но те са преживели много важни моменти в живота си. Както Библията казва, никое наказание не изглежда за времето да е за добре. Но наказанието идва с цел поправление. Забележете, Бог допуска тези неща, за да може човек да се обърне към Него. Защото в най-трудните моменти, дори и атеиста казва: Господи, ако наистина съществуваш, то тази вечер или в този момент ти покажи към мен твоята светлина. И наистина, Господ, понеже обича, Господ жадува за всяка една човешка душа. И вижте, Бог иска абсолютно да бъдем в едно всички църкви. Амин. Ще ви кажа, нали, има разминаване, някой казва, и не казва, ние сме реформатори, само искам да спомена и тези стихове, защото ми се дават. Други казва, ние вярваме така. Вижте, аз ще ви кажа, службите са различни, но Господ е същия. Амен. Бог иска между нас да има любов, да цари, да ни гледа външния свят и да дойде, слава да бъде на Исус, да дойде, наистина да кажат тези са Христови, последователи. Понеже, а пък Библията казва, че е двостър меч. Защо меч? Нали? Много хора
проповядваме едната страна, други другата, но и двете страни реже. И затова Павел казва, на едните, които са под закон, закон, ставам като тях. На другите, които пък имат достатъчно свобода, и аз ставам свободен, за да ги придобия, за да ги докара до Христос. Так целта на Бога е, аз вярвам по този начин, слава да бъде на Господа. Обичам църквата, обичам Исус. Защото апелът, който Бог ми го даде, аз искам да го кажа. Църквата без мен може, но аз без нея не мога. Следователно, Бог наистина е плакал за нас, отишъл на кръста и Той иска ни да бъдем до Него. Макар че ние казваме, че Бог може и без нас, но ние без Него не можем. Забележете, Той казва на Каин, ходи където ще ходиш, прави каквото ще правиш, но знай, че един ден при мен, при Господа. Така че всеки един наш път е начертан. Любезни братя и сестри, аз искам да ви кажа, не ви каза каква ще е програмата, тук е моята дъщеря. Вижте, моето семейство е благословено, слава да бъде на Исус. Аз се радвам, че цялото ми семейство са вярващи хора. И те помагат в служба. Това е дъщеря ми, жена ми, малкият ми син, големия ми син. Благодаря на Бога, този човек го подготвяме за дякон. Забележете, искаме хора да има служители на Господа във Виница, семейството на брат Шанел, и те трябва да работят и тях Бог да издига още повече. Но не значи в Христовото тяло службите са различни. И Бог поставя на всяко място определени хора. Така, ние ще дадем думата на всеки един човек. От Димитроград гледам 3 лидери за сега. Нали? От Димитроград. От Перешо са един, брат Син от Караджово, Пловдив, ще дадем на всеки думата. Знам, че всеки има нещо да каже, но най-важното искам да ви кажа, сърцето. Сърцето е изворът на живота. Сърцето е това, което ни прави да бъдем живи, защото, вижте, мислите, нали, много хора говорят за плотското сърце. Мислите са вътре, между сърцето, белите дробове, там където кухината Исус иска да бъде. Обиталището, да дойде в нас и да ни казва ние какво да правиме. Заповядай, брат, мини отпред. Имаме очи, виждаме. Библията казва, който има очи да вижда, нека гледа. И затова ние гледаме. Нека Бог да ни благослови. Сега, искам да ви кажа първото, най-важното, хубаво нещо в моя живот. Благодаря на Господа, че Бог докосна първо мен преди 22 години и нещо, което тази страна белият ми дроб беше спукан от туберкулоза. Цели 8 месеца бях на легло. От 100 кг мускули бях останал 45 кг. Бях човек като, мога да кажа, като културист. Но здраво в света. Но Бог направи обращение. 45 кг тогава признах Господа, че има Бог. И тогава Господ ми даде да се видя как се възстановявам. Без лекар, без лекарства, без нищо. Господ ми показа как възстановява и ми дава нов бял дроб. Слава да бъде на Господа. Първата църква, която основах в Димитроград, бяха около 520 човека. Забележете. Лидер в църква сега в момента, брат Бека, лидер в църква, Панчо, те са били до мене, лидер в църква и хората, благодаря на Бога, че там църквата се запази. 30-40% са хората са от Димитроград тук. И още чакаме да дойдат. Тук в Виница Бог прави второ чудо, нали? Чрез моето семейство докосва и вярващите и тези, които имат да се пратят към църквата, и те идват. Втора църква Бог основава в моя живот чрез мене. Нали? И аз благодаря и по това разбирам, че Той ми обича. По това разбирам, че Той оправя пътеките и живота ми. Слава да бъде на Исус. Аз няма повече да говоря. Нали, пред цялото време, така реших с моята дъщеря, тя ще води. Тя ще дава дума на лидерите, на хората, които са гости. Затова аз сядам вече и мълча. Слава на Бога, Бог да ви благослови.
Сега нека да поканим църквата от Димитровград. Кой първо? Няма значение. Когато поканиш ти, няма да питаш баща ти вече. Ти водиш нещата. Първо брата си, нека да заповяда. Не се връщай към него. Слава на Господа, братя! Амин. Има на песен 681, че аз реших да следвам Господа. Вие решихте ли? Слава на Господа. Благодаря на Господа, че братът наистина говореше за тези чудеса и аз ще говоря за тези чудеса. Не забравяйте, че в Марка 4:26 там се описва вашия живот. Как едно семе трябва да поникне, това семе може да го наречеш ти. Как трябва да вникнеш в Господа, как трябва да порастваш, какво трябва да мъртвяваш в себе си. И всеки човек трябва да изпитва своята си вяра. Как е застанал пред Бога. Но аз искам да дам едно свидетелство за мене, който съм бил, значи в 93-та година съм повярвал, 96-та година идва промяната и когато наистина съм имал тумор на главата. Това е едно първо изцеление в Димитър, който мнозина хора, които са имали тумор, нали, в главите, не са оживели. Но Бог така направи в моя реален живот. Децата ми бяха малки и проблемите бяха малки. Но сега са големи и проблемите стават големи. Но слава на Господа, ние продължаваме. Наистина благодаря на моя Бог, че наистина имам 6 скенера доказани с тази болест. Тумор на главата. И аз намирам живота си в книгата Второзаконие 28:15. Където Бог ме проклина, където Бог ме казва, че ти не слушаш моя глас. Където съм бил опашка и така нататък, така нататък. И аз се оплаших и казвам, Господи, аз ли бях този човек? Защо не обърна внимание на Второзаконие 28? Където аз мога да благославям. И оттам нататък, за тези 29 дена аз намерям моя живот. И когато отивам да се снимам с една снимка, доктора казва, къде е тази болест? Фърлям му старите снимки, той казва, ой Боже, какво стана? Аз му казах, Христос има резервени части. Не само за мен, но на всеки, който вярва. Вярвайте, че Бог има резервни части. Знаеме, че Исус Христос лекува разбити сърца. Но вярвай, ако ти не умъртвяваш земните си части, ако ти не умъртвяваш старите си навици, ако ти не премахваш пороците, ако ти не премахваш буклуците, пайжените, за теб спасение няма. Покай се, иначе ще умреш, казвам. И аз благодаря на моя Господ. Днеска 21-22 години служим. Слава на Господа. Това, което съм го искал, Бог ми го даде. Бъдете благословени и Божият мир да бъде върху вас. Бог да ти благослови, брат ми. Сега нека да заповяда брат Бека. Слава да бъде на Господа, Бог да ви благослови. Голяма радост е за мен, че мога да бъда днес между всички вас. И сърцето ми се вълнува, защото наистина при всяко откриване на църква аз се радвам. И също така и нашия Господ се радва на небето. И когато чуем, че на някое дадено место се възражда една църква, това е прекрасно нещо за нас, защото знаем, че по този начин Божието царство израства. Слава да бъде на Господа за това. И нещо много, което често се слуша, че когато дадеш думата на пастори, дякони, трудно може да вземеш микрофона от тях, затова ние ще се постараем да бъдем по-кратки, защото не сме само ние. Искам да кажа няколко неща, да споделя с вас, за да мога по някакъв начин да укрепиме сърцата ви и следващия път, когато дойдем, да видим тази сграда по-голяма и с повече народ на това място. Слава да бъде на Бога. Какво мога да кажа? Искам да ви кажа, че като по-малък, като малко дете и като младеж в Господа, имате чудесен лидер, който ще ви води. Слава да бъде на Бога за това. Но като че ли не се радвате на това? Радвате ли се? Вижте, искам да ви разкажа нещо. Да благодаря на Бога, че аз съм израснал и укрепил вярата си покрай този човек. Не искам да го хваля днес, но
дължа поне да ви кажа не много, поне 70-80% от вярата си я дължа спрямо на този човек, защото изграждах вярата си покрай този човек. Учил съм се от него и онова, което трябваше да приема за нашия Господ Исус Христос, аз го приемах от него. Слава да бъде на Бога за това. Какво друго да ви кажа? О, Господа ми дава сила, че много се вълнувам. Вълнувам се и сърцето ми е изпълнено с радост. Вижте, да ви разкажа нещо повече за този човек. Този човек е мъж на вяра, който наистина почти целия си живот е отдал на Господа. Чрез него ние днес сме тук. Той каза, че поне 30-40% от Димитровград са тук на това място, а се очакват и още да дойдат. Знаете ли защо тия хора са тук? Защото този човек ги водише на добри места. Този човек изграждаше вярата в тях. И днес той чува с ушите си плодът, който той е посял, семето, който той е посял в сърцата ни. Ето това е днес работата от неговия плод. И днес вие чувате и говорим и възхваляваме нашия Господ, защото този човек се е постарал по някакъв начин да израсте вярата ни в нас. Любезни брати и сестри, какво искам да кажа друго? Знам, че той няма да ми се разсърди, но сега искам да говоря истината. Защото тая истина казва Словото на Бога, че ще ни направи свободни. Този човек се опитвал да направи и да построи голяма сграда в Димитровград. Чуйте добре сега какво ще ви кажа. Но не беше Божията воля. Божията воля беше да създаде и да направи сграда във Виница. Защото семето, което той бе посял в нас, то е било достатъчно, за да може след това да израсне и ново поколение след него. Понякога ние се опитваме да правим нещата от само себе си, да се го признаем. Понякога се опитваме да правим нещата от само себе си, но те просто не се случват. А трябва да се слушаме в гласа на Святият Божий Дух. И да правим онова, което не ние искаме, а онова, което Бог иска да направим чрез нас. Слово да бъде на Бога. И когато аз чух, че брат Шабан ще отваря църква и направи сграда, аз паднах на колене и почнах да се моля, казвам: Господи, благодаря ти, че дори и години да минат, ти, Господи, си направил така, че този човек да създаде сграда. Да може да спаси, Господи, и други души, защото аз по някакъв начин и ние открихме църква преди миналата година, мисля, че беше. Открихме служение и аз съм се опитвал да направя сграда, но нищо не се случваше. Знаете ли защо? Защото Бог, Библията казва, че за Бога един ден е като 1000 години и 1000 години като един ден. Може да минат много дни, много времена, месеци. Знае, че Господ, когато иска да направи нещо, Той просто го прави. И ние построихме сграда, открихме ново служение, за което благодаря на Бога. Но никога не се опитвайте, като нова част от Христовото тяло, казвам нова част от Христовото тяло, защото всички църкви по лицето на земята, ние сме тялото. Как беше? Христово. А тялото Христово. И затова ви казвам, като нова част от Христовото тяло, за да може тая църква в Виница да израсне, на вас ви трябва нещо. Чуйте ме добре. На тая църква и трябва нещо. Може да предположите какво и трябва. Силен водач, нали? Не. Аз ви казвам, че ако ви мислите, че на тая църква и трябва силен водач, дълбоко се лъжете. На тая църква и трябва водителството на нашия Отец, водителството на Святия Дух и водителството на Неговия възлюбен Син Исус Христос. Ако тия неща ги няма на това място, то ще бъде празно. Гарантирам ви това. Защото ако искате силен водач, а го няма Господ на това място, това е фалш. Разбирате ли? Защото човека е страшно промелив. И ако искате тая църква да преуспява и да бъде сградата още по-голяма, и ако сега сте 50 човека, следващия път да бъдете 500 човека, вие трябва да поканите Отец, Сина и Святия Дух да работят на това място.
трябва да оставите те да завземат територията в тая сграда. Ако вие се опитвате да завземате територия в тая сграда, това ще бъде, казвам ви, пълен фалш. Затова предоставяйте всичко в ръцете на Бога. И Той ще води водачът ви, слава да бъде на Бога. Не казвам, че е нужно да има силен водач. Но на първо място трябва да предоставяте Бог да води вашето служение. Бог да води вашия водач и тогава вие ще получавате благословенията, които Бог ви е приготвил. Слава да бъде на Бога. Аз не искам да ви задържам много. Искам да ви прочита няколко пасажи от Словото на Бога, с което вие да приемете сила, с което вие да приемете благословение от Господа. Халелуя! Искам да прочита в книгата на пророка Агей, 1 глава, от 2 стих. Знаете ли какво се описва в тая книга? Че понякога хората казват, че все още не е дошло времето да се построи дом за Господа. Напротив, аз искам да ви кажа, че времето да се построи дом за Господа вече е дошло. И то е факт. Слава да бъде на Господа. Ето, времето да се построи дом за Господа в Виница вече е реално за вас. Погледнете това слово, което казва така. Този народ казва, не е дошло още времето да се построи Господния дом. Затова Господното слово дойде чрез пророка Агей. А за самите вас, време ли е да живеете в своите обковани с дъски къщи, докато този народ остава пуст и сега. Така казва Господ на силите. Помислете за постъпките си. Посяхте много, но малко събрахте. И ядете, но не се насищате. Пиете, но не се напивате. Облечете се, обличате се, но никому не му е топло. И надничарят приема заплатата, за да я сложи в пробита кисия. Така казва Господ на силите. Помислете за постъпките си. Качете се на планината, докарайте дърва и постройте домът ми, слава да бъде на Бога. И аз ще благоволя в него и ще се прославя, казва Господ, в него. Слава да бъде на Бога. Не си ли казваме понякога, че все още не е времето? Аз знам, че село Виница е един от селата, в които хората са много трудолюбиви и работят и хората печелят. Слава да бъде на Бога за това. Но знаете ли какво? Нещо му липсваше на това село. Замислили ли се на това? Въпреки хората да печелят и да изкарват пари, нещо му липсваше на това село. И това е било молитвен дом, слава да бъде на Бога. Но ето, че дойде времето Господ да помисли и за това село. Затова Той изпрати един от своите синове, слава да бъде на Бога, който е брат Шаван със семейството си. И така Бог благоволи в неговото сърце и в сърцата на други свои синове и дъщери. И днес вие имате една придобивка. Дом, в който да се събирате.